Няма начин! Ако все още не сте играли Fortnite, може да изтеглите напълно безплатно от линка в описанието на този клип. По този начин помагате на мен и каналът ми. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Стоян и добре дошли в днешното видео, в което играем Fortnite. Само че, ако не сте забелязали от нещата, които виждате по екрана, които са лек детайл, сега направо ще ви кажа, че днес ще играем с контролер. Ще играем Fortnite с контролер Xbox 360 Windows Edition. И то ред на мисли, че съм по-слаб от обикновен. Така че, моля ви без хейт в коментарите. Както и да е, както и да е. Само че има някакви нови такива скинчета, които много ме кефят. Тук някакви баскетболни нещица има. Тая мацка много яка. Между другото, много удобно в менюто с контролер да се такова. Но мен сякаш мацката не ме кефи чак толкова много. Нещо не ме радва. А толкова ме радва, така че смятам да взема него. А, Хикса. Видяхте как изведнъж ми се стопиха V-бъксовете. Повече няма V-бъксове. Damn. Както да, но все пак имаме нов скин. Оу, yeah. Я да му сменим тая джуджавка. Може да му сложа нещо яко. Ще му сложа тая раничка, защото му отива тая раничка. Тая раничка му отива. Тая кирка ще си остане. И може би ще му сложа някакъв як чадър. Какъв як чадър да му сложа. Например, ето този. Не! Исках ето този. Ето този. И ми добре? Ами добре? То много макефи. Всъщност доста макефи. Добре. Имам доста тук, доста леле, колко съм назад с челенджите, както и да е. Аз много последно време не съм и разцъквал Fortnite-а. Поради факта, че нещо ми се отиграва. Добре, играем соло и натискаме старта да видим какво ще направя. Както казах, ще съм доста по слаб от обикновено. Защото не познавам много контролерите. Направо нямам никаква представа как се играе с джойстик самият Fortnite. И те първо ще се запознавам с контролите му на Fortnite с джойстика. Така че, нека да видим какво ще направя. Аз между другото, ако трябва да бъда честен, в момента за първ път играя шутър с контролер. И ми е някакво, ще ми е супер странното, разбираш. Супер странното. Кога няма да има това търперване на мишката, когато се чуда в коя посока самите те ще тръгнат. Как да си включа мапа? Така менюто? Бак. Добре, мапа как ми е? Аха, тук ми е мапа, тук ми е менюто. Добре. Скачаме, направо скачам към... Искам да скоча някъде... Например, ето там. Искам да скоча някъде ето там. Някъде ето там. Вау, много ми е странно. Много ми е странно. Вау. Уху! Това е брутално. Там вече има кацали хора. Добре. Това ще ми е супер странното, пичове. Тя в тази къща тук дали има хора? Не виждам. Добре. Често го отваряме с екса. И така взимам оръжие. Вау, какво странно се сменят. Сато се скача, добре. Вау. Вау. За момент се справям доста добре, според мен. А! Ясно как се стреля. Добре. Как се призарежда? Как се презарежда?
Няма начин! Assault Rifle, уау, какво са добавили отляво на екрана? Излиза ми, когато изпълня някакъв челендж. Това е добре. Уау, това е брутално! Аз така мога да съм много по-точен. Уау! Ако взема помпата, я да видя с помпа как се играе. Оу. Приятел, не дей отивай отзад. Леле. Супер странно ми е. Стигай, приятел. Не! Не! Надявам се да бъде лесно. Да не бъде трудно. И се надявам да намеря помпа. Добре, това ще е тегъл. Добре, пичове, това ще е тегъл. Това ще е много тегъл. Окей, падаме тук в тази горичка. В лабиринта. И искам да видя... Да се пробвам със строението. Надявам се тук да няма много хора. И ще видя как... Искам определено да... Тествам строението, дали ще ми е по-лесно от обикновено, макар че се съмнявам. Тук има чест. Добре. Сър чест и това никога от... Уау. Добре. Трябва да речем, че тук трябва да хода... Уау. Уау. Супер странно ми е. И това тичането, което е с натискането на левия стик, ми е още по-странно. И това, на практика, левия клик на мишката, бег за стреляне и за пиене на разни щица, ми е тука с това нещо на... което е... РТ на джойстика и също ми е някакво странно. Свикнал съм всичко да ми е с АТО. Добре. Има аптечка. Изпия и тоя сок. И след това... Още един въпрос. Как? Ето как се стори. Чакай. Добре. Окей. Леле, какъв съм индианец. Леле, какъв съм индианец. Така яко ще се бъркам, че направо нямам думи. Вече разбирам хората, които играят за пръв път с джойстик. Добре, че познавам играта, ако не друго. Вие представяте ли си да играя играта за пръв път? И да играя с джойстик за пръв път? Ох. Там имам човек. Отивам да го хвана. Тя само трябва да видя как да си менежирам... инвентара. Лошо. Тичо е приятел. Пичове, това е отвратително. Не знам тези от вас, които играят играта. Не знам тези от вас, които играят играта на конзола. Но Ева им права. Това е отвратително. Я да видим сега какво имаме тук. Снайперченце.
Добре. О, аха, добре. А, не. Сега съм такъв индианец. Там е някъде човек. Ай, стига! Това е отвратително, пичове! Това нацелването е отвратително. О! Този ето там. Не, не ето там. Ето там. Къде са птички? Къде са птички моя? Ох! Леле, майко! То приятел, къде изчезна? Искам да се бия с някой. Ето го. Той сега отива в модерната къща 100%. Ай, супер! Искам... Лекичко е така... Обясни ми как не го нацелих! Защо не го нацелих? Какъв тоя мък? Толкова близо му мина. Хайде, приятел, нека да мина на такачка. След това, добре, автоматично ми го прави, добре. Дай ли каква мъка? Трябва да бъда честен, ми е супер голяма мъка в момента. Строението е отвратително. И съм се паднал да играя срещу някакъв супер добряка. Гледайте как строи. Не бе, приятел, не бе. Стига бе, топа. Аре бе, топа. Аре бе. Освен да... Какво мога да направя друго, освен да избягам? Трябва да съм супер стелт, като играя с джойстик. Определено тези от вас, които играят с джойстик, скъпи приятелчета, евала ви правя. Евала. Евала. Не знам какво просто така. Чувствам се като супер голямо дърво, докато играя с джойстик. Леле, майко, мила. Леле, майко, мила. Това нещо е зверски трудно. За първ път, както казвам, играя с джойстик, шутър. И... Пуф, не знам как да, не знам какво ви кажа. Супер дървено ми е. Ако искате още клипчета на Fortnite с джойстик, лайкнете този клип, пишете някакъв коментар долу. Кажете си вашето мнение, вие добре ли сте с джойстик в шутър игрите. И това е много важно да го знам, защото
Това е много трудно. Аз просто не знам как да реагирам. И се видим в следващия клип. Добре, че гледахте. Лайк, сабскрайб и до скоро. Чао, чао! Ако все още не сте играли в Fortnite, може да изтеглите напълно безплатно от линка в описанието на този клип. По този начин помагате на мен и каналът ми.